Падне, справиш. Трябва да видиш от салфетките. Как работи брой? Да. Щом това работи, значи брой. Работи. Ако... Няма да го върши. Падне? Не, не. Защо не е това да Hey!
Pejte na Gospoda novo pesene. Хвала на Него от крайщата на земята. Вие, които слизате към морето и всичко, което е в Него, островите и вие, които живеете на тях, пустинята и градовете ни, нека извикат с висок глас. Селата, където живее Кедар, нека пеят жителите на селата. Нека възклицават от върховете на планините. Нека отдадат слава на Господа и нека възвестяват хвалата му в островите. Господ ще излезе като силен мъж, ще възбуди ревността си като ратник, ще извика да, ще изреве, ще надделее над враговете си. Дълго време мълчах, казва той. Търпях и се сдържавах. Но сега виждам, като жена, която ражда, погубвам и същевременно поглъщам. Ще опослуша планини и хълмове. Ще изсуша всичките им трева. Ще обърна реките в острови и ще пресуша езерата. Ще водя слепите през път, който не са знали. Ще ги водя по пътеки, които са били непознати. Ще обърна тъмнината в светлина пред тях и неравните места ще направя равни. Амин. Нека си изправим. Thank you.
Исус е жив. Амин. Неговото свято присъствие посред нас сега. Амин. Има ли присъствие? Усещате ли присъствието на Бога? Как се чувствате? Усещате ли как, като че ли стоиме в присъствието на Бога, на Святия Дух и, и вътре нещата, вътре в нас, като че ли наистина са като в една капалня? Бог иска да умие, да очисти вътрешностите и да очисти сърцата. Защото, знаете, отвътре, когато имаш болка, когато имаш нещо, което те изяжда отвътре, тогава ти можеш отвън колкото и добре да се облечеш, колкото и добре да изглеждаш отвън. Отвътре болката, нали, това разяждане на душата ти, на, на отношението ти, на живота ти, всичко това действа като глиус. И разбирате ли, червея в хубавата ябълка действа изотвътре, защото знае, че хората са спокойни отвън. Те виждат една хубава ябълка, един хубав плод. И никога няма да си помислят, че има нещо гнило вътре. И той е спокоен, червя си, дъпа отвътре, хапва си, живее си, дебелее си. И разбирате ли, дявола, той иска да вкара вътре в нас неща, скрити неща. И, и той казва, нали, ти си ходи на църква, изглеждай добре. Усмихвай се, радвай се, но вътре в тебе остави нещата на мене. Аз си имам работа с тебе насаме. Разбирате ли? Но Господ казва преди всичко, не дайте да умивете ръцете си, лицето си, външните неща. Казва, умийте вътрешната страна на чашата първо. Вътрешността умийте на съда и тогава ще бъдете чисти. Амин? Амин. Това, което прави Святия Дух, Той идва и Той започва да работи отвътре навън. Ние не можем да видим Святия Дух. Ние не можем да видим Святия Дух. И не можем да видим вятъра, но ние можем да го чуем. И ние не знаем откъде идва и на къде отива. Но ние можем да разберем какво прави, защото Той има сила. Има сила за промяна. И тази промяна не започва отвътре, а започва отвътре. Скришния в сърцето естество, скришния вътрешния в наш човек, той има борбата. Той има борбата. И това, което Святия Дух прави, той ни посочва и казва, чада, ето това е, ето това е мое дете. И ти усещаш и така, Господи, да, нали, вътре в мене усещам един товар, да, Господи, кое е точно това? И той идва и ти казва, това е непростителност, това е омраза. Мъдро си иска телевизия и се наслаждава. Виждаш неща. Не се наслаждава на злото. Господ никога не се наслаждава на смъртта на честивия. И ти гледаш тия неща и пълниш душата си, ума си, сърцето си. Какво имаше, Господи, че сега ми пречи? Да, точно това. Ти трябва да пазиш живота си, трябва да пазиш стъпките си. Защо? Защото аз дойдех на света да дам жертва. И тая жертва е да промениш външния си вид, да си обуеш по-хубавите панталони. И си сложиш емблемата. Това не е за което Христос дойде. Да промени облеклото ни, промяна на живота ни. Както хората го виждат, здравейте, аз съм много добре. Защото съм вярващ. Не е. Дали разбра, че Святия Дух дойде да промени естеството на твоето мислене, да промени естеството на твоя живот. И това, което Святия Дух дойде, е поради наш Исус Христос. Разбирате ли, без жертва ние старт. Нямаме начало на промяна. Без Христос на кръста нямаме начало дори на промяна. А ние мнозината си казваме, защото направих това добро или защото направих друго добро, тогава имам промяна и съм се променил. Не, горко ти, защото естеството ти останало всичко много. Но как?
И ние пропускаме това, забравяме, че Христос на кръста направи това за нас. Христос е жертвата, върху която полагаме ръцете си. И когато ръцете си, когато отида да се докосне онази жена с кръвотечението 38 години, и се отиде там и се докосна и се повлачи и между хората, нямаше право тя да бъде там. Но Исус каза между всички тия хора, вижте какво каза Исус, сила излезе от мене. Как може сила да излезе от Господа? Как може сила да напусне Господа и да отиде някъде? Чрез вяра. Ние трябва да вярваме, че част от Господа Исуса Христа може да дойде в нашия живот. Трябва да вярваме, че делът, който Господ ни е дал, може да дойде в живота ни и да го получим. Но само чрез докосване до Господа. Само чрез докосването святия Господен Агнец. Не може да дойде сила вътре в нас, а до него. Само да се докосна до него, си казваше жената. Само да се докосна до него. Защото беше чула, че мнозина се изцеляваха. Но това, което тя знаеше, че докосването ѝ с Господа щеше да промени много неща в живота ѝ за толкова години. Тя не е могла да се радва между хората, защото като закон, людите казваха, според Моисеевия закон, людите казваха: о, тази жена е нечиста, тази жена носи в себе си нечистота. Тя дори е наша родина, но не може да бъдеш ти при нас, защото тя е нечиста. Което е нечисто да влиза в дома ни. И хората си казваха: ами тя, жената, е болна и нечиста и затова не може да бъде част от нас. Ами ние колко бяхме достойни тогава, за да кажем това за тази жена. Някой от нас може би е недостоен и се чувства недостоен. И той го изповядва и казва: аз не бих могъл да дойда толкова близо в служение, защото има неща, които не съм се отървал в живота си. И той ги знае, и той ги изповядва. И ти казваш: аз съм като тая жена. Тогава ти казвам и те насърчавам: какво ти пречи да се докоснеш до Исус? Хайде, тълпата ли, хората ли, какво гледат? Гледат на тебе. И ако ти се промениш случайно, нека Бог те благослови. Ако ти случайно се промениш, защото тълпата те наблюдава, какво ли си биха казали? Аз не искам да бъда по-различен от тях. Разбирате ли? Много от нас не искам по-различен от хората около мене, от моите роднини, от моите близки, от другите. Но какво ще те направи силен? Докосването ти с Исус. Ти трябва да знаеш, ние трябва да знаем, че само докосването ни с жертвата, агнеца, ще може да ни направи силни, да се очистиме. Да се очистиме. Истинско очистване от гряха, ето що е. Да се докосне някой до жертвата, която е агнеца на кръста. Затова апостола казва: аз не проповядвам нищо пред вас, освен Христос, и то расна. Защото Христос раснат е жертвата, която ни прави очистени, истински чисти и готови. Разбирате ли? Това не е нещо, което ще го видите в брат Сашо, както изглежда. Това не е нещо, в което ще видите в сестрата или в брата, който как изглежда, че той се е променил. Отново ви казвам, това е нещо, което се случва вътре, в моето сърце, в моя живот, в моето търсене. И това е Христос на кръста. Да се докосна, макар и като Тома, аз не вярвах. Но ето раните, Господ е благ и милостив, той понякога ни казва: сложи си ръката в раните ми и ще повярваш. Бъди вярваш, а не вярваш. Той казва: бъди вярваш, а не вярваш. Вярата е, която накара жената да се докосне, само да се докосне, и тогава сила излезе от него. Няма друг начин да излезе сила от Господа за мен и за тебе. Ние си казваме как ще се променим, когато още сме си там, когато още сме си в тълпата, още сме с хората около нас, още с нашите близки.
как ще се променим, но само докосването ни до Господа. Но докосването идва след като... Докосването идва след като го търсиме с цяло сърце, с всичката си сила. Тази жена изпълни Словото. Тя изпълни първата заповед да възлюбиш Господа твоя Бог с цялото си сърце, с всичката си сила. Да го възлюбиш, това означава да желаеш да се докоснеш до Него. Кой се докосва обаче до Бога Отца? Само онзи, който се очистил. В пътя си жената се очисти. Разбирате ли, в желанието си, в действието си, твоята вяра те изцели. Твоята вяра те очисти. В движението си към Бога, ние започваме да се очистваме. Това е един процес. Ако не стане първата секунда, ако не стане първата минута, ако не стане първия час, ще стане втория час. Но ние не трябва да преставаме да се приближаваме при Бога Отца. Не трябва да преставаме да се приближаваме при Исус. Какво обаче дявола иска да направи? Той иска да ни спре в самото начало. Да каже, това не е хубаво, което правиш. Нямаш време за това. Нямаш време за онова. Защо сега ще хвалиш Бога? Защо сега ще искаш да отиваш в църквата? Защо сега ще искаш да четеш? Няма ли да направиш нещо друго? Ами кога ще готвиш, защото мъжът ти е гладен? Ами еди какво си? Разбирате ли? И ние стоим на страна и далече от Бога. Но Христос е на кръста за нас. И стои и чака. Искам да ви прочита какво прави жертвата за нас. Кой е Христос и то на кръста? Кой е Агнето? В Йоанна 19 глава, 17 стих, долу ще чета. И така, взеха Исуса и този сам, носейки кръста си, излезе и дойде на мястото, наречено Лобно, което по-еврейски се казва Голгота, където го разпнаха и с него други двама от едната и от другата страна, а Исуса посредата. И Пилат написа надпис, който постави над него на кръста. А написаното бе Исус Назарянин, юдейският цар. Този надпис прочетоха мнозина от юдеите, защото мястото, където го разпнаха Исуса, беше близо до града. И написаното бе по-еврейски, по-латински и по-гръцки. На три езика написаха едно и също нещо, за да може всичките люди да видят срама на Господа. Ти казваш, аз говоря на български, на цигански, на турски, на английски. И си казваш, на кой език обаче се молиш, на кой език слушаш проповеди, на кой език кълнеш, на кой език изповядваш лоши неща. Всеки език ползваш по определен начин. Но три езика бяха написани, на три езика Господ беше похулен и казваше Исус Назарянин цар. Това, което имаха в предвид, е да покажат как един цар може да бъде на кръста и как една власт може да бъде погубена. И то на пред всички човеци. Колко пъти ние стъпкаме властта на Бога в живота си? Христос казва, нека аз да бъда Господ и Бог на твоя живот. Защото когато дойдете при мене, вие ще се покорите на мене. Ако ти ме приемеш в сърцето си, тогава аз ще влеза и ще вечерям с теб. Но много пъти на всички езици ние стъпкаме, отъпкаме и презираме властта на Бог в нашия живот. Властта на Господ Исус Христос. Ние казваме, Господи, предадох живота си в Тебе и искам Ти да си Господаря на живота ми. Научи ме как да живея. Говори ми. Нека Твоята дума да бъде заповед за мен. Нека повеленията Ти да бъдат за мене.
заповеди. Защото зная, че всичко, което идва от Тебе е добро. Но много пъти ние стъпкаме всичко това, което сме казали. И една табела в живота си. Аз стъпках Божията дума. Аз стъпках Господството на Бог в живота си. Аз не признах какво Господ ми казва. Аз мисля само това или мисля само това. И тогава казва, а юдейските главни свещеници казаха на Пилат, не дей писа юдейският цар, но самозваният юдейски цар. Тогава Пилат отговори, каквото писах, писах. А войниците, като разпнаха Исуса, взеха дрехата му и ги разделиха на 4 тяла. Всеки войник по един тяло. Взеха и ризата. А ризата не беше шита, а изтъркана цяло отгоре до долу. Тогава те рекоха помежду си, да не я раздираме, а да хвърлим жребия за нея. Чия да бъде, за да се изпълни писанието, което казва, разделиха си дрехите ми, а за облеклото ми хвърлиха жребия. И тъй войниците направиха това. А при кръста на Исуса стояха майка му и сестра му и сестрата на майка му. Майка му и сестрата на майка му. Мария Клеопова и Мария Магдалина. А Исус, като видя майка си и ученика, когото обичаше, който стоеше близо, каза на майка си, «Жено, ето сина ти». После каза на ученика, «Ето майка ти». И от този час ученикът я прибра от дома си. Тук Бог изпълнява нещо. На кръста Бог ще помисли. Дори на кръста Бог ще помисли. Как промисля Господ Исус? Той знаеше нуждата на този син. Той нямаше, той е брат. Той нямаше майка. А пък майка му се лишаваше от сина си, от самия него. И дори на кръста Исус отново се загрижи за хората и каза, майко, ето син ти. И каза, сине, нали, ето майка ти. Дори там той запълни празнотата. Дори на кръста той запълни празнотата. И когато казах, нали, че ние имаме тая вяра, с която вървим към кръста, и там Бог с едното докосване той ще промисли. Само да се докосна до него и Бог ще даде отговор. И тогава, когато Мария губеше сина си и тя си казваше, Господи, защо ми го отнемаш? Тъжно ми е, тежко ми е. Тя разбираше, че нещо се случва, за което тя беше готова в ума си, но сърцето ѝ трудно предаваше да се отнеме от нея сина и до сега го виждаш и в един момент той умира. И казвам ви, отново, липсата, която някога Бог ще направи, нали, да усещаме на неща, на хора, на близки, понеже ти казваш, аз съм вярващ, майка ми е невярваща, или ти казваш, аз съм вярваща, сина ми е невярващ. И тогава Бог казва, той, не бойте се, защото в тия отношения Бог ще се намести. Той ще се намести Бог. Когато загубиш майка си, в смисъл майка ти е невярваща, ти си вярваща, тогава Бог казва, аз ще ти дам друга майка. В смисъл много майки съм приготвил за тебе. Сестри възрастни, които ще те обичат, ще ти изготвят, ще кажат, къде идваш, брат? Ела да се помолиш за нас,
заповядай на трапезата и всичко това, което ти липсваше, и ти ще започнеш да говориш, нали, как да се оженя Господа правилно или неща, които те интересуват, тогава тая жена, която е вярваща, ще започне да ти говори в живота. И ти като млад мъж или като млада момиче ще се получаваш от възрастните. Защото Бог запълня празнотата и нуждата ни да се получаваме, Той веднага изпраща. Също така възрастните сестри, които нямат сила вече, казва сина ми, някъде по чужбина ми яде и пие, изобщо не мисли за мене. Господи, моля те, благослови го да се покая, или какво си. И тогава, като погледне сестрата, младите в църквата, ще каже, Господи, благослови младите, идват ми на гости, пеят песни заедно с мене, радваме се заедно, разбирате ли, и дома и се пълни с радост. Аз съм виждал това, това е църквата. Това е, което трябва да се случва тука. Разбирате ли, ние трябва да се запълваме нуждата един на друг. Тези сестри, които виждам тук, сестрички, вашите близки в семейството ви, как се радват Господа? И имате ли, така усещате ли как искате, примерно, айде да дойде хвалението, младежите да пеят у вас, нали, да пеят хваление, да се радвате малко. А не да пускате кючеците и музиката, дай да видим сега светския човек как играе. Разбирате ли? И тогава си разиграваме неща, обаче светът влиза в нас, вместо Царството Божие да се разгръща в дома ни. Ние позволяваме на света. И разбирате ли, или пък младите имат нужда от съвет, както ви казах, да се помолят възрастните и тогава да кажете, имате ли смелостта, млади и младежи, нали, когато дойде момента, да, вместо да излизате по дискотеки, да кажете, къде да отидем на домашна група, там има вярващи, пеят, знаят много песни, искаме да се научим и ние тия песни. Това се случваше с мене. Когато където са се събрали възрастните хора, аз отивах там в техните домове. Ходех с китарата, не знаех песни, не знаех нищо. И тогава казах на сестрите, моля ви, напишете ми тая песен, напишете ми тая песен. Искам да ги знам, искам да знам колко са хубави. Искам да разбирам цигански език, за да знам какво пея. Защото знам, че пееме на Господа живия Бог. Защото по този начин достигам до сърцето му. Защото по този начин се докосвам до дрехата му. И аз знам, че това нещо е, което ми дава благодат в живота. Това е основи, което сее живота ми напред. Разбирате ли? И тогава в живота ми се сеят хубави неща при присъствие на Бог в живота ми, когато му пея хваление. И както започнах, нали, в началото прочето, пейте на Господа нова песен, хвала на Него от краищата на земята. Разбирате ли? От краищата на земята, това означава на всички езици, това означава във всички култури, да се пее хваление на Господа, на този, който отиде на кръста за нас. Този, на когото беше написано Исус Назарянин, юдейският цар, на цели три езика, които бяха толкова известни по целия свят. Основни три езика, които всеки народ щеше да чуе и да научи. Казва ви, колко е далеч Христос от нас или колко е близо. И тогава ние трябва да отидеме там на кръста и да разчетем на своя език. Да разчетем на своето сърце и да кажем, както Давид каза, душо моя, хвали Господа. Той каза на душата си, той заповяда на душата си. Той не каза, душо моя, радвай се с световните хора. Той каза, душо моя, насаме. Той се завъртя и застана с Кришното. Каза, душо моя! Душо моя, хвали Господа! Защото от Него са изворите на живота. И тогава душата му започва да хвали. Тогава той се докосна до най-близките места. Там, в Царството Небесно, където е трона, където тече реката на живота. И там в основите
на стъпките на Господа, защото той стои изправен и чакаше хвалението на цялата земя. Чакаше моето хваление и твоето хваление. И това е, което Бог иска. Не да търсиме нашата наслада в този свят, но в Неговото живо присъствие. Алелуя! В Неговото живо присъствие. В Неговата свята кръв. Thank you.
Защото няма сила, защото силата му е.
София ще стъпнете и няма да ви ухапят. Няма да бъде както в пустинята. О, пустинята всички ходеха там. Боже ми, в този свят всички ходят. И измите ми хапят, защото ходят още в пустинята. Но днес ние не ходим в пустиня. Днес ние ходим в живи води. Ние ходим в водата на нашия Господ Исус Христос. Ние стъпваме в реката на живота и ваним истински живи камъни от нея. Не както вадеха камъни израелтяните в пустинята. Но днес всеки един от вас ще вади живи камъни от присъствието на Господа. Вие
Христос!